Здравейте, аз съм Биляна и това съм аз преди 8 години с моя син. В този момент съм болна, храня се само с растителна храна, а той иска да спортува и да яде кето по 6 пъти на ден. Луда ставах да му готвя и съответно половината храна изхвърля. Осъзнах, че много хора имат точно този проблем, защото няма достъпна храна здравословна, която да си поръчат и да ядат всички в семейството. Затова ние създадохме Аджар. Операционно ефективна система, която редуцира производствената стойност на храната и която помага на всички да се хранят здравословно, вкусно и на достъпна цена. Нашата методология, по която го постигаме, работим изцяло с предварителни заявки, готвим с грозни продукти през нощта и с споделена кухня. Всичко това намалява стойността на храната. Нашия бизнес модел е простичък. Печелим 60% от всяка една поръчка, тъй като оптимизираме разходите. Как работи? В 3 много прости стъпки. Отивате, избирате своя ден и час и място на доставка, сглобявате си менюто сам и го получавате. Конкуренцията ни, това са фирми за здравословно хранене и режимни хранения. Всички те готвят, всички те са скъпи, всички те нямат персонализация. Нашите предимства са много по-добрата цена, всичките нутриенти и макроси, които ги виждате в реално време, докато сглобявате ястието си, атрактивни абонаментни планове, white label за корпоративни клиенти и зелената ни кауза. Маркетът ни е огромен. Пазара в Европа е близо 3 билиона, а лока сегмента, това са хората, които държат на устойчивия начин на живот, на зелените каузи и най-вече на здравословното хранене, са между 30 и 60% в Европа. В България ние се целим в София в момента с 2 основни групи. Това са спортуващите и хранещите се здравословно. И само по статистика има близо 40 000 годишни абонаментни карти от фитнеса. Ние ако вземем 1% от тях, това са 400 поръчки дневно, с които гоним близо 5 милиона годишен оборот. Така. Как ще стигнем нашите клиенти? Чрез създаване на собствени точки за доставка в офисите на корпоративните клиенти, коворкинг пространствата и в фитнес веригите, с които преговаряме. Това, което постигнахме за тия 3 месеца, беше изумително. Най-важното, намерихме екип, с който сътворихме нашия план за бъдеще. Имаме си CEO, co-founder и CTO и също вече първи клиенти на абонаментни планове. Това са партньорите също, с които се договорихме и започваме работа. И това е инвестицията, от която имаме нужда, тъй като ни трябва за период от година и половина да можем да достигнем 600 месечни абонамента и оборот от 4 милиона евро годишно. Защо ние сме правилният екип? Заради Тихомир. Тихомир е човека, който близо 30 години се занимава с това, който познава сектора до най-малката подробност и всички детайли в него. Искам да видя Тихомир как изглеждаше преди, как изглежда сега. Браво! Браво! И посвети живота си, избра да посвети живота си на това да даде право на повече хора да се хранят здравословно на достъпна цена. И това е нашия прекрасен екип. Обратната посока. Ние вече работим заедно.